Здравейте, приятели! Тук сме се събрали много сериозна бригада и сме дошли на едно от най-святите места, даже може би най-святото. Най-святото. Най-българското. Най-българското, най-святото. Най-чисто. На Свети Изограф манастира в Атон. Тук сме дошли, понеже сега ние двамата с Христо влизаме в такава една кампания, много мъчна. Безмилостна кампания. Срещу нас са най-големите зверове, които унищожиха България и които в момента се опитват да унищожат и нас по всякакъв начин. Вчера бях на дело и това, което забелязваме, че то не е хубаво да говорим за политика, ама не мога да не се каже истината. В момента правят всичко възможно да арестуват Ивелин Михайлов, за да не може да влезе, да не може да бъде допуснат въобще в кандидатска листа. Така искат да извъртат нещата, което е изключително грозно. И сега ние сме дошли. Петко си е чист човек, той Аз е дошъл. Винаги подкрепям хората от душа, от сърце винаги, независимо какъв е. Почти самото начало ги следвам тези уникални момчета. Радвам се, благодаря на Господ наистина, че ми събра. Както обичам да казвам, какъв си по душа с такива хора да се събираш. Данчо, аз знаеш ли какво предлагам даже? Не. Предлагам в молитвите си да включиме и враговете си. Най-добре. Защото как имаше една приказка, че във всеки звяр се крие капчица милост. И... Нещо добро, не милост. Нещо добро, да. Ние нещо милост добро. не им търсиме на Да, това. именно. Да, казвам го цитата, който беше. Да. Така че и за тях ще се помолиме, и за вас също ще се помолиме, за всички българи. Ние сме добри миряни тук и както обичам да казвам, предай доброто. Бъдете по-човечни. Тук сме една група, скромна, от 12 човека, плюс още двама, между другото, се присъединиха. 14 човека, а трябваше сме 6. Трябваше сме 6 човека, пристигнахме 14. Тук сме дошли, ние конкретно сме дошли да се помолим за вас, за нас, за враговете си. Идват трудни времена, ще има много изпитания. Молим се доброто да просъществува и да издържи на тези изпитания. Ако е доброто, то времето ще си покаже, нали така? Но въпросът е доброто да просъществува. И през останалото време да не забравяме, да помогнем. И малко работа да се свърши, ето вижда се. Тук много хора не знаят, но това здание се поддържа 1200 години от доброволци. От хора, харизани. Днес разбрах за случай 38 години. Всяка година човека идва. 38 години харизанин. И това е от 1200 години насам. Българският народ, ако иска да разбере колко е велик, това е мястото му, видите, Свети Изограф. Да, отново казвам, ние сме тук да се помолим за всички, ще се помолим и за враговете, защото и техните души заслужават спасение. Така е. А те са много в момента окаляни, ние няма ги съдим. Има кой да ги съди. Дай Боже, нещо да видят, нещо да разберат в главите си, които не знам дали функционират правилно, но да разберат, че всъщност те са вреда за целия български народ. Да не забравяме, Данчо, че като православен народ, като християни, в нашата религия всеки, който се покае, може да получи прошка. Така че никога не е късно, дори и тези, които са направили огромни прегрешения или престъпления, каквото и да е, никога не е късно да се покаят и съответно да им бъде простено. А той народа ще им прости. Аз съм сигурен, че народа, ако излядат Бойко Борисов и Делян Пеевски, Костадин Костадинов, Радостин Василев, те всичките и предните, защото те са едни и същи дейци с различни лица. Те правят едно и също зло за българите, но те хора, ако излезат да се покаят, да поискат прошка, народа ще им ги даде. Така е, българите са милостив, ние сме милостиви, добри хора, жалостиви, винаги сме готови да подадем ръка, да помогнем, да съчувстваме на някой. Аз също съм сигурен в това нещо, че народа би простил, стига истински, истински да се покаят. Благодарим за вниманието. Смело напред, само с доброто напред, само с истината напред. А то какво трябва да си стане, ще стане. И Бог да пази всички българи и България. Бог да пази България.